Най-сложният път е пътят към простотата. Ти трябва да размотаеш кълбо от паяжини, без да скъсаш дори най-тънката нишка, за да намериш себе си в средата истински, естествен, непокътнат. Може би началото на твоята проста истина е «Аз съществувам, аз се храня, аз дишам и аз се движа. И около мен съществува и друго». Ето, че до тук всичко е ясно. Тоест, трябва да се съществува, трябва да се яде, да се диша, да се движи. А от тук нататък се спуска мъглата, в която се разминават силуети, може би кукли, манекени, защото всичко друго идва, за да те потвърди или да те отрече. Т.е. всичко съществува, за да съществуваш или да не съществуваш. И точно в тия секунди разбираш, че единственият смисъл на всичко е да се намериш. Прост, цял, непокътнат. Затова трябва да останеш сам. Да нямаш нищо под себе си, нищо около себе си. Единственият звук да бъде пулса на сърцето ти. Единствената картина – картината на лицето ти. За да дойде единственото чувство – удивлението. И рефренът на мисълта «Това съм аз». Но изглежда, че простотата е повече нужда на сантименталния ти разум, отколкото на теб. Вън от паяжината ти би умрял. Обикновено говоря на такива събирания, но този път някак искам думите да са по-концентрирани. Защото има един парадокс, пред който ни изправи историята, и то е, че тя добавя време и след физическото ни време. Така живота, ако използвам един образ от едно есе на Георги Марков, се превръща в вечно пътуване и преминаване през времето и пространството, през хора и събития, по пътища и без пътища. Днес, както казах, Георги Марков щеше да навърши 90 години. Убийците спряха обаче времето през 78 година. За някой в тази зала, които са го познавали, които са били близки с него, той е просто Георги или Джери. Той е техен съвременник. Те продължават да чуват гласа му и през книгите. За другите като мен, аз съм роден 1966-та, Георги Марков също е наш съвременник, ала по друг начин. Случах при излъчванията на задочните репортажи по Свободна Европа малко преди срутването на Берлинската стена. Прочетох ги през 90-та и те вместиха в себе си объркванията и болките на прехода и на собствения ми живот. Така се случи, че преди няколко години Любен Марков ми повери съставителството на есетата от Deutsche Welle и BBC. И така станах свидетел на новото раждане на тези негови текстове, включително през портал Култура и на нови поколения читатели. Днес, докато си мислех какво да ви кажа, заставайки тук пред вас, си дадох сметка преминаването на колко много събития побират тези 90 години, които ни делят от раждането на Георги Марков и които всъщност и той по някакъв начин побира в себе си. Замислете се, 29-та е началото на първата голяма икономическа криза. След това имаме 33-та, 34-та преврата на 19 май, идването на Хитлер на власт, 39-та Втората световна война, 44-та година съветизацията на България и всичко, което следва по-късно. Време, което той описва с думите. Никога в цялата тази история от 13 века в България не се е лъгало повече. Ако мнозина българи от предвоенна България все пак смятаха лъжата за сериозен грях, вече практически не се правеше разлика между лъжа и истина. Лъжливи станаха отношенията между общество и индивид. Лъжата е мощно средство за кариера и за успех. Не бива да забравяме и друго. Творчеството на Георги Марков не е само българско явление. Трябва да го повтаряме и да го осмисляме. Той, подобно на Замятин и на Солженицин, на Джордж Орел, на Чеслав Милош, е сред големите свидетели, разобличили лъжата, тоталитарните режими през 20 век. Затова му дължим, струва ми се, подобаващо признание и по съответен начин, както ми се иска да го направим днес в тази зала. А не по онзи казионен начин, който самият Георги Марков изобличава в писмото до Христо Ботев. Спомняте ли си тези редове? Добре организирани организации, войници, офицери, милиционери, ученици, пионери, комсомолци, партийци, духови музики, ракетни части, генерали, поети, министри, писатели, разни деятели, с коли, камиони, автомобили, хеликоптери, пеша, отиваха да отдадат почет на легендата. Искам да видя как гледаш и слушаш зарята, клетвите, че всички ще бъдат като тебе, гъгнещи речи на разни партийни ръководители, които произнасят празни дежурни фрази «Свобода или смърт» и те цитират и рецитират редовно и до посиняване. Георги Марков наистина е една легенда и то с търсенето на истината. Той не е постамент за фалшиви венцехваления. Нека да не забравяме това. Захари Карабашлиев. Работи ли?
Аз също нахвърлях няколко думи. Вярвам, че моралният ангажимент на всеки един писател, на всеки един голям писател е да разказва, да изговаря своето собствено време. Днес сме тук, за да почетем писателя, който разказваше своето време с неподражаемо жив, младежки език, елегантен, често забавен, никога уличен, но никога излишно висок. Винаги разбираем за всяко домакинство, едновременно тревожен, но и успокояващ език. Език, който може да нанася рани и който може да лекува травми. За мен най-високото художествено достоинство на този негов език бе простотата, както и чухме в неговото есе преди малко. С нея той проправи път към най-прекия път към сърцата на читателите и към своите слушатели. И тази простота е най-ефективното оръжие на истината. В мътната, ограничена литературна среда, която той наистина ненавиждаше, той все пак успя да бъде и да остане голям. Как успя да го направи? Това е много просто. С талант и с характер. Проблема обаче е, че таланта и характера имат един голям враг. Много врагове, но един от най-опасния враг е врага на воинстващата посредственост. И когато тази воинстваща посредственост има свой режим, какъвто беше комунистическият тоталитарен режим, тя е изключително опасна. Тя може да отнема животи. Тя има власт на човешкия живот. Този режим уби не само автора на репортажите, на жените на Варшава, на дневника на моят двойник, на пиеси и на разкази. Режим уби бъдещето на Георги Марков, уби и по-скоро прекъсна неговата естествена траектория на голям, на велик европейски писател. Такъв какъвто можеше да се превърне, такъв какъвто какъвто е, но от ранга също и на Кундера, чут от много повече милиони. В България, няколко думи за това, че в България се върнах 2014 година и от тогава съм бил гост на над 150 училища, основни училища, гимназии, университети, дори детски градини. Вчера бях на среща с езиковата гимназия в Велико Търново. През деня, над вечер бях в Великотърновския университет. След няколко дни ще бъда в Софийска гимназия. И това продължава. Тези мои посещения обаче винаги са свързани, те са свързани с работата ми на писател, но в тези мои посещения аз никога не чета от моите книги. В тези посещения, с тези свои срещи с децата, наричам ги деца, защото те са такива, аз говоря за други книги, говоря за други писатели. Говоря за От Подигото, през Балада за Георг Хених, до задочните репортажи на България, за България. И знаете ли какво виждам? Виждам, че единственото, което може да задържи вниманието на тези млади хора, е простотата. Езика на простотата. Езика, разговора за истината. И това е, което това е единственото, което успява да задържи вниманието им. Така както го правеше Георги Марков, между прочим. Вярвам, че задочните репортажи на Георги Марков ще останат живи свидетелства за времена, които няма как да бъдат разбрани без техните страници. Те просто са незаобиколими. Отне много време на Министерството на образованието да направи тази важна стъпка, да го включи в образователната програма. И след като Георги Марков следващата година, 2020, но след като Георги Марков говореше на нашите родители, говореше истината на нашите родители, сега е време да продължи да я разказва и на нашите деца. Защото те наистина трябва да я знаят. Тази вечер ние честваме един рожден ден в отсъствие на рожденника. Така е обаче само на пръв поглед. На втори вече не е така. Както има хора, чието физическо присъствие е свидетелство за тяхното духовно отсъствие, хора, при които между присъствие и отсъствие няма особена разлика, те присъстват така, те присъстват отсъствайки и отсъстват присъствайки. Така има и хора,
които, чието отсъствие, чието физическо отсъствие нагнетява още повече духовното им и литературно присъствие. За мен е несъмнено, че Георги е един от тях. В едно есе сравних ролята на писателя с мисията на богочовека. Тази мисия е да прекрачва граници и да взривява регламенти. Това правеше дума по дума и литературата на Георги. Някога бях писал, че един бъдещ ден нашите деца ще изучават и внуци ще изучават Георги, така както ние сме изучавали Вазов и Ботев. Именно Вазов и Ботев. Ни повече, ни по-малко. Това вече се случва, защото литературата на Георги е литература за най-великото вълнение. Вълнението да си човек. Георги притежаваше гигантската дарба да извежда читателя от ролята му на пасивен съзерцател и да го превръща в свой съавтор. Това го умеят само гениите. И понеже днес отново четах с погнуса в социалните мрежи скверни думи за някакво измислено агентурно минало на Георги. Това са хора, от хора, чиято идеологическа заслепеност е неуязвима за всяка историческа истина. Хора, които не можаха да вразумеят и последните разкрития на Митко Кенаров, доказвайки чистото минало на Георги. Един писател, който следваше ясния си път с апостолска преданост. Ще кажа, налага се да повторя едно. Георги беше агент единствено и само на собствената си съвест и пълномощник на необятния си литературен талант. Дай Боже на България подобни агенти и подобни агентури. И все пак, за да бъда до край откровен, трябва да добавя, че един агентурен елемент присъства и в настоящето събитие. Това е снимката, която виждате. Тази снимка, това е последната снимка, предсмъртната снимка на Георги Марков, която направи в моето жилище в Мюнхен агента на Държавна сигурност, агент Мартини, Николай Калчев, който бе заместник директор на Свободна Европа. Нещо, което тогава ние, разбира се, не подозирахме. Ето, че осветлихме темата и от агентурна гледна точка. Сега много ми се ще... Някой попита ли нещо? Не разбрах. Много ми се ще да призова да кажа няколко думи и един човек, един мой приятел, който има личен принос за съхраняването на паметта за Георги. Става дума за Петър Стоянов, който в качеството си на действащ президент присъди посмъртно на Георги Марков орден Стара планина. Петър, заповядай. Нямам никакъв личен принос, разбира се. Това беше така дълбоко осъзнат мой дълг. Най-малкото, което можех да направя като президент на България по това време. Впрочем, в един и същи ден връчих най-високото българско отличие орден Стара планина на Байлия Минев и на Георги Марков. Аз не познавам, разбира се, лично Георги Марков. Познавам неговите работи,
от времето преди да напусне България. Всички хора от моето поколение, всички мои връстници, разбира се, възхищаваха на този ново появил се талант. Четяхме с удоволствие и мъже, и жените на Варшава, и портрет на моя дневник, но на моя двойник, но въпросът не е в това. Говорейки тези неща, си мисля какъв извод може да се направи. А изводът е, че тук прави една пауза, гледам Божедар, виждам Божедар Кунчев, няма да цитирам точно, ще перефразирам Далчев, чийто сборник ти подготвяш. В България, казва той, имаме много таланти, нямаме характери. И наистина, преди 89-та година, Бог ни свидетел, ние имахме много талантливи писатели. Нито един от тях не дръзна обаче да каже истината, което не беше никак лесно, което беше много опасно. Така или иначе, малко от тях дори дръзнаха да откажат на покана на Тодор Живков да се присъединят към неговата ловна дружина. Какъв късмет имаме ние българите? Като казвам ние българите, имам предвид ние българските граждани, в които не включваме активните членове на Българската комунистическа партия, висшите офицери, а и по-ниши в държавна сигурност, доносници и така нататък, всички ние останалите българи. Какъв късмет имаме, че точно Георги Марков, комуто Бог е дал толкова много талант, имаше съдбата да стане говорител на антикомунистическо мислещите хора в България. Това беше едно великолепно съвпадение, защото при него съвпаднаха и талант, и характер. Бързам да кажа, и в България, и зад граници имаше хора, които са писали неща откровено, достойно, които са разказвали за комунизма с истински думи. Те обаче нямаха таланта на Георги Марков. И в Свободна Европа, и в BBC имаше много журналисти, добри журналисти, хора достойни, хора с леко перо. И нито един от тях, и нито един от тях нямаше този талант на Георги Марков. Страхотен късмет за нас българите, че точно Георги Марков имаше тази съдба. Разбира се, като казвам той, веднага искам да кажа, за този наш късмет заплати той, с живота си заплати. И хващайки се за думите на Димитър Бочев, те просташки намеквания, агентурно минало и така нататък, аз съвсем очевидно виждам една тенденция. Последните 5 години, най-много 10, преди това не съществуваше. Говоря преди това във времето след 89-та до преди 5-10 години. Тенденция за дискредитиране на Георги Марков. На всичко отгоре тя се прави по един начин, който ако ни беше толкова коварен, толкова подмолен, бих нарекал дори интелигентен. Не става въпрос за конкретни директни нападки. Става въпрос за вечни недоумлъвки, за недоизказани неща, за връщане към неговото минало, за публикуване на снимката му в Ситняково, в ломата дружинка на Тодор Живков, която той никога не е крил, разбира се. Тая снимка е публикувана 1000 пъти. И почваш да си мислиш каква висока степен българска интелигенция, комунистическа, която се превърна в посткомунистическа, продължава да служи на една идея, която отдавна е отречена в целия свят. Хора талантливи, не искам да казвам имена сега, били приятели на Георги Марков, някакси продължават да подшушват, да казват от време на време неща. Дискредитацията е съвсем очевидна. Много ги боли, че България има Георги Марков. Веднъж ги боли лично биографично, че нито един от тях преди 89-та година нямаше дързостта и смелостта да направи това на Георги Марков. Да направи това, което направи Георги Марков. Всеки от тях би искал да го направи с днешна дата. И затова Георги Марков им е като трън в очите. Но има и още нещо, което е по-важно. Знаят много добре те, че, че без Георги Марков България се нарежда сред страни като Беларус, Монголия, Казахстан, верни поданици на бившата Съветска империя. С Георги Марков България се нарежда сред страни като Чехия, Полша, Унгария, да не забравяме и Румъния. От тази гледна точка много важно е за днешната българска интелигенция, говоря за чести, за достойни хора, тази тема да се повтаря непрекъснато. Георги Марков изми лицето и на България, и на българската интелигенция, която охотно, надявам се, безрезултатно днес го хули. Чрез смъртта на Георги Марков най-после за пръв път България влезе, ако това не звучи цинично, разбира се,
Но чрез смъртта на Георги Марков България влезе в световния новинарски обмен като държава, която най-вече не е най-верният сателит на Съветския съюз, като държава, която е излъчила свой дисидент, който дисидент е убит от нейните тайни комунистически служби. И всичко това прави делото на Георги Марков изключително важно за нас. Изключително важно за нас. Четах наскоро пак. Абе стига сме се взирали в тези задочни репортажи, какво толкова. Георги Марков е толкова талантлив писател. Дай да видим това, което е написал преди това. То е стойностно. То трябва да е част от българската литература. Разбира се, че е така. Разбира се, че той е сред най-талантливото написано в България. Ама хайде, Холанд! Задочните репортажи са нещото, с което Георги Марков ще прибъде и след 100 и след 200 години. Ведно, разбира се, с другите си неща. Защото то се родее с властта на безвластните на Хавел, ако щете, родее се и с ти го спомена, и с Милан Кундера се родее. Понеже съм поканен да излезе на сцената без никакво предварително уведомление, затова говоря съвсем свободно, да ме извините, но аз все повече си мисля, ами и след 10 ноември 89 година у нас не се намери интелектуалец, който да пише за комунизма сериозно, задълбочено, не говоря даже за дребнави заяждане, сериозно, задълбочено, фундаментално. Така както го направи Георги Марков преди 89-та година. Когато често пъти спора с наши приятели, че трагедията на част от нашата интелигенция, че всъщност обслужваше най-изостаналия, най-бедния духом режим в Източна Европа, винаги ми казват, е, ами Албания, абсолютно грешат. Даже самия Енвер Ходжи е завършил френски колеж, следвал литература във Франция и въпреки, че е диктатор от най-висша класа, не може да му се отрече, че има някакъв базов културен фундамент. И на всичко отгоре, най-големият техен писател Исмаил Кадарен, след падането на комунизма, написа една от най-великолепните книги, в която се говори за историята, за съдържанието, за фундамента, за същността на комунизма. Великолепна книга. Казва се Есе на есетата. И го свързва даже с нещо, което ми на мен направи страхотно, така, страхотно впечатление. Той започва... С това свършвам, извинявайте. Между другото, виждам, че един от основните оратори липсва. Позволявам се още 5 минути да кажа нещо. Нали така, Митко? Но той почва с това, казва Кундера, бившият албански посланник на комунистическа Албания в Париж, по време на голям прием, бива внезапно посетен от тогавашния посланник на Гватемала в Париж. Името на този посланник е ни повече, ни по-малко Мигел Астуриас. Носител на Нобелова награда, великолепен писател. Албанският писател леко се смутил, а смущението му съвсем се засили, когато онзи го попитал, бе вие в Албания имате ли много мъгла? И човека сподели, аз със шашна, сега тук има подвъпрос. Какво значи мъгла? Намек за диктатура, ми почва да увърта понякога. Имаме понякога, нямаме, ама що? Ами, щото казал Мигел Астуриас, където има казал мъгла, има много легенди. И от тук почва да изгражда своята теза големия Исмаил Кадаре за легендите, които са основата, митовите, които са основата на комунизма. И говори не само за албанския комунизъм, говори за нищетата на нашия балкански дух, говори за Маркс, за Енгелс. Става въпрос за една широка панорама, която дяло да го вземе, нито един български писател интелигент не успя да създаде след 89-та година. Създаде го Георги Марков. Затова ни е толкова ценен. Благодаря ви. Всъщност да напомня още един път, че се появи четвърти том със есета и по този начин четиритомника на неиздаваната част от творчеството на Марков е вече факт. Послеслове на професор Божидар Кунчев, моля го да даде тук. Всяка шера беше, а това е било края на 70-те или самото начало 70-те години. Обади ми се по телефона Борис Христов, нашия голям поет, и ми каза, ела да се видим там до градинката на Солунска, тогава Васил Клавро, да ти дам нещо. Аз отивам. И така, скършвам ми сложи нещо в джоба. Вика, но прехвърли го на твоя касетка да ми го върниш. И това беше една касетка с записи на репортажи на есета на Георги Марков. И до сега го пазя. Това го казвам така, защото човек в такива моменти е малко носталгично настроен. Другото, което ще кажа, продължавайки някои от тук великолепните мисли, които бяха споделени от хората, които говореха преди мене. Георги Марков
е една невероятно многостранна личност. Аз бих искал да кажа, че е може би най-многостранната личност. Цялото му творчество, а и целият му живот е много аспектен. Ако става дума за твореца Георги Марков, категорично без никакви оговорки трябва да изтъкнем, че той е не само голям прозаик, романист, не само голям драматург и какво ли не е още, но също и много голям литературен критик. При това литературен критик с много тънък усет и с много голяма култура. Човек нищо не знае, да не е завършил българска филология, изобщо да няма много представа такава ценностите в нашата и чуждата култура, ако прочете неговите есета, поне е завършил като отличник първи или втори курс на едно сериозно учебно заведение, където се преподава литература и култура. Разтворете тези, поне да оставим репортаж, тези четири томчета, които излязаха вече, за да видите с какъв усет, с какво проникновение, с какъв мъдрост той пише за наши чужди писатели. Но другото да кажа, той е за мен, а предполагам и не само за мен, уверен съм в това, е извън всичко друго един народопсихолог. Ние нямаме в нашата литература човек, който така дълбоко е проникнал в драмата на българското битие, във всичко това, което сме били и продължаваме да бъдем с нашите светли страни, но и с нашите косури, с нашите недоимъци, с нашата нравствена нищота, изобщо с тъмното, което всеки един народ го има. И другото, което специално искам да изтъкна, той не е професионален философ, но аз много съм мислил, като съм чел неговите есета, че фактически той създава със своето творчество, има предвид и художественото му творчество, и неговата есеистика, той създава една своеобразна философия и аз се нареках персонализъм. Това е, може би, най-персоналистичният писател в нашата литература. Той откроява цялата идея. Има допирни точки, но няма да се отклонявам на философски теми. Персонализма на Моние, големия френски философ. За Бердяев могат да се кажат някои неща, но затварям скобата. И във връзка с това, позволете ми няколко изречения, за да бъда по-кратък, от моя послеслов, където говоря именно за този персонализъм, за да дам така илюстрация и да покажа какво точно разбирам. Така, персонализмът на Георги Марков има какво да каже и днес, защото... Така, за каквото да пише Георги Марков, преценява и осъжда от позицията на своят персонализъм, според който сме хора, доколкото всеки от нас е индивидуалност с критическо мислене. Така той се нарежда при онези, обявили се против нивелирането, против тезата, че трябва да се починим на държавата и да живеем заради нея. Затова са и думите на Марков. Никога преди с такава крещяща яснота и категоричност не е бил поставен въпросът за отказа на човек от неговата собствена индивидуалност и превръщането му в униформен член на униформеното общество. Персонализмът на Марков и със следващо едно-две изречения искам да покажа, че той е наистина надвременен. Той е просто наш съвременник. Но тъжното е, да, тъжното е, че той и утре ще бъде съвременник, защото твърде още дълъг път трябва да извървим, докато намерим себе си и най-сетне постигнем и своята народност на идентичност. Защото нивелирането и насилието срещу човека не са белег само на отминалото време. Няма го предишният терор, няма го вече старият ужас, за който говори Константин Павлов в стихотворението Капричо за Гоя, но ужасът се променя характера. Случва се и днес да изтърпваме при мисълта, че независимо от многото промени, човекът е останал под властен на нивелирането, на безволието или комисията си, заради които не става личност, неповторима индивидуалност. И днес човекът страда заради своята безпомощност пред командващата паплач, уж по-друга, но все така безнравствена като своята предходница. Много са хората, не искащи или забравили, че трябва да бъдат настоятелност и съпротива срещу безобразията, каквото и да ги поражда. Затова, изречени отдавна, думите на Марков звучат и като предупреждение с днешна дата. И цитирам. Отказът от себе си
е много повече от физическо самоубийство, защото с него животът не свършва, а се разделя на две взаимно обтричащи се половини, които създават нравственият ад. Ето защо Георги Марковите есета са и предупреждаваща памет, както са и питането за човека въобще, за живота му, който винаги е заплашван от неумиращото зло. И в едно от своите есета, завършвам, Марков твърди, че ето примерно за ЮНЕСКО. Антидрамата на ЮНЕСКО е наистина твърде бледа шега в сравнение с страхотната житейска достоверност на българският антитеатър. Съдържанията на всички тези безкрайно повтарящи се думи отдавна са умрели. Те не са повече живи думи, те са трупови на думи, при които ново и старо, успех и неуспех, щастие и нещастие значат едно и също. Ако отидем в света на изкуството или на антиизкуството, нашето чувство за едно и също, за спряло време, за спрели процеси, за спрял живот е още по-страшно, толкова повече, ако у нас живота все още се съпротивлява, все още се бори срещу тази истинска смърт. Завършвайки с това, искам отново да цитирам на своя ред и да продължа тази мисъл, която президента Петър Стоянов основателно изтъкна, тая мисъл на Далчев, и аз искам да завърша с нея. Далчев, който казваше, нали, като говори за характерите, за таланти и така нататък, че талантът е по-често срещано явление от характер. Характер, това означава позиция, това означава самоглобяване, самонадмогване и постигната съдба. Един от много малкото писатели в българската литература на 20 век, при който е равнозначно на везните еднакво тежат, това е Георги Марков. Талант, съдба, талант, характер. Благодаря. Право ще отворя на едно сцена Георги Марков, което е за учителите и за училището. Края на есето е горе-долу следния. Пак сме двамата с Пеев, който пали поредната си цигара, гледа към мъглата, която е забулила града и казва: като четеш историите на другите народи, виждаш, че те са правени от крале, генерали и политици. Нашата история, българската, е правена от учители. Това някои или не го знаят, или не го разбират. Преди време в портал Култура една авторка ни писа на мейла, казва се Диана Боева. Разбрах, че е преподавател в Добрич, после четох нейния роман. И тя, без да Георги Марков е в учебните програми, го въведе. Нещо повече, децата писаха есета. Пратиха ни ги. Едно от тях беше направило дори интервю с Георги Марков, каня Диана Боева, преподавател от Добрич по български език и литература на сцената. Пропътувах от румънската граница до тук, за да се срещна с вас. По един непринуден начин да ви разкажа, че литературата, историята, хуманитаристиката за учителите по литература или поне лично за мен е практично занимание, занимание, което трябва да се превръща не само в кауза, не само в така начин да провокираме по-скоро учениците си. Аз намерих своя начин. Продължение на 10 години, бих казала, преподавам Георги Марков по най-естествения начин. Когато имам възможност, чета неговите есета и в един момент дойде така, назря момента, в който аз го превърнах в един конкурс заедно с свои колеги. По най-простия начин, пак казвам, обявихме на сайта на гимназията темите или пък те писаха за това, което искат. В един момент започнах да получавам на имейла, който обявихме, твърде много така есета трябваше да изберем, и в едно интерактивно пространство публикувахме номинираните заедно с колежката по информатика, която пък отся съответно по-добрите презентации. Моите ученици не харесаха примерно корицата на романа Мъже, предложиха своя корица. Те си имат своите предпочитания, имат си своя поглед. Та, учителят като част или по-скоро като съпротива срещу статуквото, като съпротива срещу липсата на съвременност в българското училище, та, с един
обикновен ход. Ние не сме политици. Нямаме право да политизираме случаят Георги Марков в училище. Нямаме право да говорим за политика, но изцяло се съсредоточихме върху есетата, разказвайки обаче за биографията на Георги Марков. Житейският път на човек, ще се съгласите с мен, не е някаква права или крива. Той си е част от него самия. Та оставихме учениците да изберат. Без да казваме това е лошо, това е добро. Избраха да пишат за Георги Марков и аз се радвам, че се получи хубав брой на нашия вестник за култура и нещо търсачество, където те споделяха своята гражданска позиция, където те представяха своите мисли за света, за себе си. И последно само да кажа, че включени бяха и други мои колеги, да речем по история. Колегите създадоха прецедент общо взето, говориха за рамката на комунизма, за начина по който са били по това време, те самите, по-възрастните, по свят и личност, колегите ми съответно говориха за гражданството като цел, като начин на изразяване на човешката личност. Дори колега по физика говори за онази отрова, която всъщност е проникнала в неговото тяло. В една подобна на тази вечер, даже беше по-рано, се събрахме в една класна стая, раздадохме наградите, които портал Култура осигури. Искам да кажа, че самият проект, самият конкурс беше под егидата на Министерството на образованието и проект Твоя час, така че никакви спънки не съм имала. Просто година по-късно дойде и факултативното включване на Георги Марков в учебниците. Надявам се да сме допринесли с нашата инициатива това да се случи. Благодаря ви. Всеки път, когато сме заедно, виждам почти едни и същи лица, затова сме нещо като семейство се получава. Но всъщност причината да сме тук сега е колкото на Георги Марков, толкова е на пазителя на неговата памет. Не става без един човек, без един двигател. Това е Любо Марков, неговия братовчет, който прави невъзможното, за да продължаваме да говорим за Георги Марков. Освен да говорим и да се събираме, да организираме нещо такова, да се организира нещо такова, никак не е лесно. На Любо Марков маниера е малко интересен. Той казва, вие нали там с Тони, че там ще има микрофони и ще направите нещо. А какво точно не знаем. Ще импровизирате. Това е което правим сега. Една импровизация и ако има някъде неравности по трасето, моля да бъдем така, извинени. И това е все пак вечер. Нали, на читатели и почитатели. Ние сме читатели и почитатели и всеки споделя и говори, така че не очаквайте някаква оскароподобна церемония. И за това прочетох текст от писмото до Христо Ботев, нали? Офицерски оркестри, да. Партийни деятели, нали? Нямаме нужда от това. И темата за преподавателите не сме изчерпили, защото Георги Марков се преподава не само в Добрич, а и в София. Живка Симова. Аз за първи път присъствам на това страхотно събиране. Казвам страхотно, защото виждам тук представители на различни поколения, и доста млади хора вече. Страшно се вълнувам, защото вечерта за мен е много особена. Не само, че е рожден ден, не само, че е 1 март, а такива ярки личности от нашето съвремие говориха, че, нали разбирате, притеснението. Но, какво бих искала да споделя? Аз съм сигурна, че в много училища в България под формата на клубове, едно време се наричаха кръжоци, или пък зипове, става дума за това явление в нашия живот. Защото Георги Марков е явление наистина. Той е от редките българи, които провокират във всеки един от нас, от всички спектри, една съпротива
към унифицираното, към безцветното живеене. И мисля, че много учители имат точно тази, всъщност всички учители би трябвало да имат тази мисия. Защото не само в часовете по български език и литература и по история това се учи. Това се учи и в живота, и в семейството, и чрез пресата, и чрез телевизията. Сега се сещам едно изречение от негово есе. Цветният телевизор не означава цветен живот. Перифразирам. Та. Сега аз много се радвам, че Добриш ни е изпреварил. Признавам си, но в седмо училище, в часовете по истории, по-точно свят и личност, веднага след промените се провеждат такива часове. Аз просто искам да споделя опита на моя колега, която нямаше възможност да дойде. Тя твърди, че, казва се Светлана Янакиева, че почти всеки час, в който се чете репортаж, децата са изключително ангажирани и с лична позиция, учудени са как така днешния булевар Витоша се казва Сталин или град Варна се казва някога Сталин. Много били са впечатлени. Говори за така полза, не тези години. Тя наистина продължение на доста, доста време преподава. Наистина преподава Георги Марков. Децата са впечатлени от ясни и прости изказ. От изключително дълбоката мисъл казана по неакадемичен начин. Колкото до моя опит, но не бих искала първо да коментирам това, което се случи декември месец в Министерството. Поздравление, че наистина се направи тази първа стъпка. За мен това е първа стъпка, защото вярвам, че ще има и други. И поздравления към всички тези съмишленици на Георги Марков, които успяха, защото, както разбирам, това е, може би, 30-летия битка, почти екзистенциална битка, нали? Георги Марков да влезе в учебниците, така че всички, които са в залата, съм сигурна, че имат своя принос и най-вече Димитър Бочев. Така. И сега да споделя и моя скромен опит. Аз основах един кръжок. Всъщност, извинявам се, ето, това е деформация от предишните години. Един клуб литературна история, БГ. И само преди ден четохме есе за словото на Георги Марков. В контекста обаче на аспекти народното, във вазовата поезия, български език и трябваше да се направи сравнение. Децата се справиха блестящо. Дори едно от момичетата каза, че когато стане преводач от английски, ще запомни точно това съждение на Георги Марков от есето, че англичаните изобщо не могат да преведат изречението «небето си не е». Просто защото нашия език е изключително богат. Глаголната система и така нататък. Имам намерение, само след седмица-две, отново в този клуб, да посветя няколко часа на личността и на творческото наследство. Звучи така много обемно, но мисля, че отделно трябва да се говори за личността на Георги Марков, отделно за новелите, за репортажите вече всеки българин трябва да живее с тези репортажи и особено литературните есета и миниатюрите. За мен всъщност те са изключително важни за младия човек. Особено миниатюрите. Но в литературните есета има няколко текста за отрицателния герой, за положителния герой и за действителния герой. Всъщност това може и като една игра да бъде направено в часовете, след като предварително са запознати учениците, да дадат примери за отрицателен, положителен и действителен герой. Но просто казвам ви някакви хрумки, които така в процеса на работа се пораждат. Но при всички случаи Георги Марков всъщност е една вселена. Вселена на свободата и децата трябва да го усетят по свой начин. Защото пишейки в интерпретативни съчинения за саможертвата, съвсем така откровено споделям, че те превърнаха тази дума в клише. А след като имат вече знанието за личността и творчеството на Георги Марков,
те биха писали за саможертвата като нещо реално, случило се през 70-те години на миналия век. И вече тяхната нагласа, техният коментар ще бъде в съвършено друг контекст. Като една неистова жажда, саможертвена жажда за постигане или споделяне, или свидетелстване на истината в нашата мила родина. За мен, може би, това са едни от най-тъмните страници в нашата история. Това е, което бих искала да споделя. Благодаря. Така се връщам отново, Захари, до образованието и колко важно е това. Аз наистина виждам как нещата се променят. Много трудно беше споменат приноса на една група от хора, която през годините обикаляше, нали, хлопаше по затворените врати, настояваше. Добре, бе, защо 30 години? Защо толкова много време за нещо толкова очевидно? Извинявай, не мога да си го обясня. Очевидните неща в България не са винаги нещо толкова очевидно. Само припомни си как Въпцаров, да речем, може би Пламен Дойнов, който е тук, ще има по-добро обяснение за това. Ти имаш нещо против да кажеш някаква дума? Пламене? Пламене. Защо толкова много, колко бързо комунистите всъщност и организирано канонизираха своите поети, творци, да кажем. И колко бавно и неорганизирано ние, които сме уж... Защото канона е нещо, не знам какво. Ние наследихме и той като че... Защо толкова много време от нея? Да, ми Пламен Дойнов като изследовател може най-добре да формулира тези аспекти на канона. И хайде сега да, като викторина да го направим, искате ли? Защо комунистите толкова бързо успяват да канонизират Въпцаров? А. Защото имат цялата власт. Б. Защото Въпцаров е гениален поет. И В. Защото никой не се съпротивлява на това. Точно така. Точно така. Проблемът не е защо толкова бързо е канонизиран Въпцаров, а защо толкова бавно е канонизиран Георги Марков. Разбира се, много е... На всички им е ясно тук за какво става дума. Става дума за една инертност на образователния канон, когато той се реализира в ситуация на плуралистично общество. Когато обществото е монистично, тоталитарно, тогава каноните се прекоряват много бързо, утвърждават се с оръжие, с силата на пушките, с силата на директивите и така нататък. Когато обаче имаме свободно демократично общество, към канона успява да се приближи, истински шанс е било това началото на 90-те години, само Атанас Далчев. След Атанас Далчев, всъщност в така наречения образователен канон, нямаме нито една нова личност. А докато всички предишни личности са там. Георги Марков не е влязъл още в канона, да не си правим тези илюзии. Много сме щастливи тук, че е влязъл факултативно в средното училище, но аз чакам тогава, когато ще могат да бъдат давани на кандидат студентски изпити теми, свързани с Георги Марков. Тогава да видим как няма да го изучават в училище и във всякакви частни школи. Някой ще каже, да, ама така е на сила. Децата, може би, ще се съпротивляват срещу това, че ето влиза в задължителните списъци Георги Марков. Не. Децата, мисля, че това ще бъде автора, за който с удоволствие ще искат да им се пада тема. За разлика от други автори. Но сега не сме в такъв дебат, за да навлезем. Аз искам обаче, доколкото видях президента Стоянов, му се наложи да излезе, но аз искам да вляза в диалог с него. Задочен, разбира се, в случая. Той тук спомена, че не бива да отиваме в крайности, да неглижираме репортажите в опита си и да акцентираме върху творчеството на Марков до емиграцията му през 69-та. Това е точно така.
Същевременно обаче, ние не трябва да оставаме в предишната инерция да не четем активно творчеството му през 60-те години на 20 век. Аз много се радвам, че издателство Сиела напоследък препубликува и Жените на Варшава, и Портретът на моя двойник. Излезе преди десетина години вече, излезе и неиздадения му през 60-те години роман Покривът. Ако професионалните историци, нали знаете, казват няма ако, но нека да предположим за миг да престанем да бъдем професионалисти и да си дадем сметка какво би станало, ако Георги Марков нямаше творчество, такова творчество, ако беше останал до нивото само на мъже, не беше написал следващите си книги и беше емигрирал. И беше написал репортажите. Тогава, както са се чували гласове още тогава в Народна република България, ми какъв автор е избягал там? Каква истина ни казва той? Един посредствен писател, който беше в обкръжението на Живков, се опитва сега да ни каже истината? Или пък си представете, ако беше останал с това творчество 60-те години, но не беше написал репортажите. Впрочем, нека да не влизаме в този доста печален спор, който се е водил и около Яворов за първи и втори период. Георги Марков е една... Той наистина има два периода като че ли в живота и в творчеството си, разделени от емиграцията му, но това всъщност е една единна литературна личност. И трябва да четем всичко от него, а сега ние имаме дълг наистина да прочетем творчеството му, писано в Народна република България, за да видим с какъв невероятен шанс се е разминала българската проза тогава. Да създаде своя традиция на градската проза и да не остане в блатото на иначе талантливата селска проза. Градският автор Георги Марков, той ни е нужен да го видим днес. Да видим Портретът на моят двойник, да препрочетем невероятното изграждане на характер и ситуация в романа Покривът. И разбира се, да видим Купнежа в Жените на Варшава, който го прави европейски писател. Той е европейски писател с репортажите, защото влиза в диалога на антитоталитарната литература в Европа, но е истинският писател, писател на художествена проза, именно през онова, което прави през 60-те, тук в България, когато други градски и селски писатели не могат да направят. Това е за мен Георги Марков. Благодаря на Димитър Кенаров. Аз пуснах няколко от ранните разкази на Марков, писани от 60-те. Малки, забравени, множество разкази. Може би и те трябва да се съберат в едно томче. Научна, да видим този шанс. Научната му фантастика. Да, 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 това също победих. Между другото, Покривът ще излезе Пламене пак тази година. Което е великолепно. Говорихме за литература, не бива да забравяме за кино. Последните години това, което ти ме попита, шанса за голямото връщане на Марко беше благодарение на една поредица от документални филми. Някои от режисьорите са в залата, но има един човек в залата, който направи много по времето, когато Българската национална телевизия започна да говори за Георги Марков. Знам, че виждам, че не и се иска, но моля Севда Шишманова да дойде на сцената да каже няколко думи. Добър вечер. Може би защото звучи Уед Джоб, за първи път я чух през 98 година, когато правих голям филм за българската секция на BBC. И тогава от архивите излязоха невероятни неща, които за първи път научавах за Георги Марков. Никога не съм си мислила, че ще имам шанса да се опитам да възстановя Българската национална телевизия, обществената телевизия на България, като пълноценна платформа за комуникация, за разказ, за така представена на цялостната личност на Георги Марков на българското общество. Защото това, което е най-важно са всички тези платформи, дали те са издаването на неговите произведения, дали това са
сайтовете, вестниците, които пишат. Много е важно всички тези платформи да комуникират заедно. Просто да създадат някаква общност от хора, общност от самишленици, които по някакъв начин да изградат усещането на онези, които трябва да чуят кой е бил Марков, че няма как той да не присъства и да не е част от голямото историческо наследство на България. Само искам да кажа, че всичко, което се случи в БНТ, стана благодарение на това, че там се оказа, че има толкова много хора, за които Георги Марков е кауза. И аз мисля, че независимо, че тази зала не е толкова голяма и ние не сме толкова много, мисля, че сред хората, които са зрители или читатели, потенциала на това отношение към Георги Марков е огромен. Огромен. И тогава, когато неговото творчество бъде издадено и е издавано, тогава, когато неговата личност бъде показана чрез документалните филми и документалното кино, а дай Боже, и чрез игралното кино някой ден, тогава ще видим, че така, средата и хората са подготвени за онова, което той им казва. Бих искал да поканя великолепния Асен Шопов. Толкова много е изговорено за Георги Марков, макар че никога няма да бъде достатъчно, че човек не знае какво да сподели. Много ми се иска да почна с това, което в началото прошумя тук около агентството на Георги Марков. Което не е невинно, което е проява на хора, които останали след смъртта на Георги и ако трябва да бъдем точни, след убийството на Георги и малко по-късно след събарянето на стената в Берлин, останаха в сянката на времето, но активни в озлоблението си, уязвени от това, което Георги разкрива, от дисекцията, която той прави на властта преди и след 9 септември. Преди да е взета властта с идеализма и илюзиите на идеите, които споделят, и след завземането на властта с всичките нагони на възползване, на употребяване на идеята. За литературния блясък на неговото творчество, за всичко, което се говори, не искам да някакси да потъвам, но от контакта, който аз съм имал с него в сферата на общата работа, той усети силата на театъра в неговото двояко измерение като аудитория и трибуна, от която може да се говори. И се отдаде на драматургията, написа неща, които само показват колко много би бил реализирал това, ако не беше ликвидиран. В своите репортажи има глава «Биография на властта», в която прави жестока дисекция на властта в България, но и не само на властта, и на народа, и на народопсихологията, коментирайки факта, че преди 9 септември Комунистическата партия наброява 10 000 души, след 9 септември тя е 1,5 милиона. Това не търпи коментар.
от реализацията именно в театралните си прояви, Георги беше принуден да напусне България. И не се върна. И в прекия, и в приносния смисъл на думата. Но ми се иска две неща да отбележа. Той, излизайки, отивайки в другия свят, така да се каже, на свобода, би могъл просто да си живее живота. Обаче, тръгна да използва силата и безграничността на ефира, за да провокира съзнанието на слушателите не само в България, в Европа. Това само по себе си го остойностява като личност. Той би могъл да консумира свободата. Той предизвика собствената си смърт с бъркането в съвестта на всички, които беше изоставил. И понеже аз мога да говоря с сферата на контакта, който съм имал с него в рамките на театралното занимание, ме се иска да кажа 2-3 думи за пиеста Комунисти, която имаше своите 3 реализации и която демонстрира в чист вид това, което Георги така предсказа в като сентенция на времето. Той в една положителна светлина разкрива в 4 епизода 4 комунисти-идеалисти, готови да умрат за идеала, който споделят, за илюзията, която споделят. И Гешев, който се опитва не да ги унищожи, нещо, което би било много просто за него, както мнозина други, а да ги прикърши, да ги причупи, да ги накара да се откажат от себе си, да предадат. Хора, които отивайки на смърт, не вдигат лозунги и не се правят на герои, а на въпроса на прокурора преди разстрела, кажете какво е вашето последно желание към един от тези герои. Отговорът е: моля, чаша вода. Цитирам това, което е описано от Георги. Все пак, казва прокурора, кажете какво е последното ви желание. Моля, още една чаша вода. Без никакъв героизъм и без никакви лозунги. Тази пиеса беше написана по поръчка, беше поставена в един софийски театър, беше одобрена на най-високо равнище от самия него, което е така описано в една от главите в репортажите от Георги. И аз дълбоко се съмнявам, че спектакълът беше свален под разпореждане. Това едва ли би се случило. Представлението има 3 закрити представления преди 9 септември, чието така празнуване трябваше да се отбележи. Беше свалена по
най-мръсния начин, дефиниран от самия Гешев в самата пиеса. Че вие ще дойдете на власт и ще правите това, което правим ние. Трима души от театъра, чието имена няма да споменавам. Но комсомолски секретар, партиен секретар, профсъюзен председател, свалиха ръководството на театъра, като дискредитираха един от най-ярките, от най-добрите наши актьори в лицето на Иван Кондов, който играеше ролята на Гешев, по начин, който те не можаха да изтърпят. Оставете ръкоплясканията. Свалиха ръководството на театъра и застанаха в лицето на директор и така нататък, и така нататък. Този раздел, който Георги маркира, поведението до вземането на властта и поведението след вземането на властта, е така уникалното в рентгеновата снимка, в дисекцията, която той прави в своите репортажи, което е най-значителното от моя гледна точка. Така, таланта и гения в литературата ще си остане в рамките на литературата. В способността на един единствен човек във времето, когато гореше Европа, а ние в България гузно се оправдавахме с това, че се борим срещу цензурата. Че сме били активни в усилието си да преодоляваме цензурата. Но единствено той с риск за това, което се случи с него, напускайки страната, принуден от проявите тук вътре в... Всички знаете, че това стана по повод представлението с истеричния театър на Аз бях той. Пиеса. Така че репортажите са онова, което е сърцевината на което ни е оставил Георги. И тъй като вече ние вървим във времето, искаме се да извикаме на сцената един голям български социолог за обобщение. Бивш министър на образованието и науката, професор Георги Фотев. Професоре, моля ви. Не е сигурно, че утре слънцето ще изгрее. Единственото сигурно нещо в този живот е, че всеки от нас ще умре. Всеки човек от плът и кръв ще умре. Нищо друго не е сигурно. И това хората естествено са разбрали още в когато имат самосъзнание. Обаче смисъла на живота е да видим при тази абсолютна сигурност, която срива смисъла на всичко, как може да се живее и да се създава смисъл. Когато идвах насам, аз искам да ви кажа защо дойдох. По телефона ми се обади един много добър приятел, който ми казва, как сега аз казвам, отивам за отбелязване 90 години от рождението на Георги Марков. И той казва, да, каза го с най-хубаво чувство от човека, нали? Казва, нека да тази памет е жива. И сега тук аз започвам един друг поглед върху това събитие. Аз съм съгласен с президента Стоянов, че това е нещото, което трябва да видим какво е било. Защото не е достатъчен и есенциалният опит
когато аз не случайно нарекла моята книга Дългата нощ на комунизма, защото той е нощ, през нощта арестуват, през нощта убиват, през нощта става всичко, но и нощ в друг смисъл, защото не просто, че е тоталитарна системата. Няма абсолютно никаква надежда да стане голяма промяна в света, както е станало в предишни епохи. Защо няма? Защото никога човечеството не е било изправено в ситуацията, когато примерно с война може да се постигне с въстание или с по някакъв друг начин освобождение. Тогава това нещо означава самоунищожение. Никога не е било такава опасност. И какво остава? Значи, аз съм слушал и вкъщи, и пък всеки по-възрастен се знае, чакаме, нали, американците ще дойдат, ще освободят. Те ни дойдоха и 56-та година, и 68-та година, нали? И по-късно, и след 68-та година видяхме, че няма да дойдат. Не може да стане така. Сега има повърхност и хора, които смятат, ама те е така. Не може, защото ще бъде унищожен света. Не, остави тази работа. Аз фокусирайте вниманието върху едно нещо, което ви казвам. Ще бъде унищожено човечеството веднъж за винаги. Никога не е било такова нещо. И ако ми каже някой, че е имал представа да бъдем свидетели на това, което стана, аз ще го назова директно лъжец. Ние не можеше да приемем по никакъв начин мисълта, че това ще бъде вечно, но всеки от нас мислеше тайно, няма да, не може. Имате ядрени сили на среща, имате страшна машина, имате тотален надзор и контрол. Значи, те ти влизат в къщата, в дома, навсякъде. Нали? Не може нищо да стане. И какво стана? Стана нещо, което не е ставало никога в историята на човечеството. Големи поврати винаги са ставали, аз го наричам, с експлозия. Въстание, война, едика, следи, що си. За пръв път това стана с едно друго понятие. Аз употребявам имплозия. Просто всичко си срина. Не е от само себе си, уважаеми дами и господа. И тук сега ще разберете защо ги разказвам толкова отдалеч. Те се сринаха, защото нямаха никакво ядрено оръжие или пък никакъв друг инструмент срещу онова, което правяха хора като Георги Марков, като Солженицин и други, и други. Тук нямаше как. Ние не случайно слушахме колко бяхме да чуем, да видим и репортажите, и това, което ни казва там. Огромни промени настъпиха. Тие, които ви говорят непрекъснато, че това бил провален този преход път и така нататък, това са едни полуидиоти, полуинтелигенти, полу не знам какви си. Не, много работи се промениха. Обаче има едно друго нещо, което се случва. И сега давам отговора защо дойдох тук. Аз искам да знам, и това е големия урок на Георги Марков. Тук е безсмъртието. Тук е гения. Какво можем да направим, за да не понасяме един свят, който стана абсолютно непоносим? Моля ви се, сега, когато можем да говорим, да казваме, ние са тухками, са вайками, че 30 години Георги Марков не влиза в учебниците, не факултативно. Какво трябва да правим? Ще трябва да вземем с чук по главата. Нищо друго не може да се направи. Сега, да ме разберете правилно. Нали, това не е зов, да не вземат да ме арестуват. Метафора. Не. Аз цитирам Ницше. С чук за главата. Никакво примирение. Това е абсолютно нетърпимо. Не факултативно. Ще влезне там, ще говорят
ще четат всяка сутрин без молитви някоя от есетата на от репортажите на Георги Марков. Това не е нужно. Друго няма какво да нас спаси. Вижте, значи, това е репортажите. Репортажите, това е социология от най-висока класа. Събирам аз, нали, съм социолозите и им казвам, това, което се нарича социология, не може да го четеш. Трябва да мразиш себе си, за да ги четеш тези социолози. Обаче, какво ще четеш тях? Вземи репортажите и виж една дълбока социология. Аз искам, ама не съм сега министър, бях за кратко време, да се задължат. Отмених руския език. Това ми беше приноса. Значи, сега трябва да се види как се прави социология. Аз имам принос за възстановяването на Иван Хаджийски. Обаче, Георги Марков, нали, извинявайте, може би говоря така невъзпитано, Георги Марков е много по-голяма работа. Много голяма работа. Значи това е много дълбока. Това не е просто един талантлив човек, който отива и разказва добре и увлекателно. Много е дълбок. И аз съм сигурен, че и един ден това ще бъде прочетено като една истинска, като голяма социология. Няколко пъти стана така по традиция. Филип Трифонов завършва тези вечери по един неподражаем начин. Кани Филип Трифонов на сцената и не знам наистина какво той ще каже. Ще бъде моноспектакъл. Това със сигурност. Това е едно писмо, което става дума за Георги Марков от 82-а година, от мой колега, който... Това съм си го написал, да? Който е невъзвръщенец, изменник на родината. Здравей, Филипе! Пиша ти откъде ще разбереш от клеймото, но вече и там не сме. Гледахме много приятен филм с Алберто Сорди и Стефания Сандрели, но ако познаваш роднини или братовчеди на Георги Марков, Бог да го прости, да знаеш, че по разказа на братовчет им, асансьора, не по разказа на братовчет им асансьора, италианците са направили филм с същото заглавие, но името на Георги Марков не фигурира в написаното. Те няма да се очудат, защото сме свидетели как изтриха името му и от негатива на всеки километър. Обръщам внимание на роднините му, ако ще им свърши работа или ти им го предай по-добре, че още в 1969 година почнахме репетиции с Апостол Карамитев, Бог да го прости и него, на пиеса по същия разказ със същото заглавие. В асансьора, ако не си го чел, архитект на име Лозан и красива акордионистка Стевка са заседнали между етажите на висок жилищен блок в момент съдбовен за акордионистката. Тя трескаво се опитва да се освободи от затворената кутия, за да сключи граждански брак с дипломат от кариерата. Драматичната ситуация е на път да се превърне в трагедия, предимно заради Стевка, изпуснали момента за брачния ритуал. Но автора се намесва и помага на Стевка и Лозан да се почувстват щастливи за трешетката на асансьора и от трагедията директно ги изстрелва към най-висшите етажи, защото нали асансьора, на поезията. Особено в момента на целувката, когато асансьорът плавно понася прегърнатите им тела нагоре, нагоре до 10-я етаж, където на Стевка предстои да направи своя избор. Следващата
драматургична пауза с Шекспирови измерения. Ще слезе или ще не слезе Стефка? Ще тръгне ли след дипломата от кариерата в Република Нигерия или ще остане до Лозан в Народна република България? В духа на социалистическия реализъм Стефка е направила достойния си избор и асансьора потегля нагоре до 14-ти етаж. Лозан хлопва вратата на асансьора и остава сам на стълбищната си площадка. По този начин, Филипе, и така увлечени работехме на този конгломерат от жанрове и вече предпремиерно възбудени научаваме, че на Джери Марков, така го наричаше апостол, разрешили да отиде до Рим и естествено да се види с папата, че като се върне да пише нещо за него, като творческа командировка. И Джери отива до Рим, но да се види с брат си, за който пък не искал да пише като се върне и заради това останал да си пише там, за когото си иска и без да се връща. Само че ние трябваше да се дипломираме тогава с пиеса на друг автор. Но пък заради неговото творческа командировка излезе лафа да отидеш до Рим и да не видиш папата. Та покрай италианската версия на асансьора, за която споменавам в началото, се запитах как се нарича, който преписва нещо от друг автор, барабар с заглавието и после го издава от свое име и си отговорих, че не е крадеца, нещо много по-лошо. Несъмнено най-достоверното доказателство, че италианските куписте, точната дума, са преписали дословно асансьора, се крие в избора на Стефания Сандрели в ролята на Стефка. Защо Георги Марков кръщава акордеонистката Стефка? Защото като е писал асансьора, е мислил за Стефания Сандрели. Ако беше мислил за София Лорен, щеше да е Совка. Та това е. Март 82-а сряда при вас, извини ме, че пиша с червен химикал, ММ. Сега не знам дали това писмо може да послужи като сериозно доказателство роднините на Георги Марков в съда, дали може да служи, но и да служи давността вече ще им попречи да си потърсят правата от чиничита. Но аз предлагам като компенсация на така потъпканите авторски права на Георги Марков заради асансьора от чиничита и за най-неприличните изказвания от италианска страна, че Сергей не било българско име, предлагам да използваме посещението на папата в София на Гергьовден, та на връх именния ден на Гергьовден, на Георги Марков, да запитаме негово високо преосвещенство, защо чехите кръстиха летището си в Прага Вацлав Хавел, а ние да не можем да кръстим нашето летище в София Сергей Антонов или Ахмет или Акджа, така запълхва. И съм сигурен, че това ще има някакво значение, въпреки как ще реагира папата и ще се роди на някаква нова крилата фраза, както на времето да отидеш при да не видиш папата за човек, който е бил път на празно. Една крилата фраза покрай папата, да летиш до София и да не кацнеш на летището Георги Марков. Благодаря. Бих искал да приключим, ако нямаш ти нещо. Така, да се разделим. Бочев. Предлагам, понеже все пак честваме един невероятен писател, при цялата си убогост палачите му оцениха подобаващо силата на неговото слово. Това е... Подобно убийство е чест. Благодаря на всички. Честита баба Марта. Благодаря и на говорете, да. Обсъждайте, не спирайте да разговаряте с Георги Марков и за Георги Марков.